Здравейте, Ютуб, аз съм на 15652, но обърках се. Така, сега ще ви покажа как да си направите такава снимка на екрана на моята любима кола, подобна на тази. Да ви се представя моите 3 имена са Атанас Георгиев Танчев. Да започваме. Така. Искате в Google, пишете изображения. Направо ще си ги цъкна от там. Накратко включа от там. Така, пишете си Камаро, моята любима кола. Така, ето тази снимка. В принцип тази си хареса. Къде ми отиде снимката? Нещо ще започне от начало. Нещо се обърка. Така, сигурно съм цъкнал там. Така, за да си направите тази снимка, цъкайте с десен бутон на мишката. Запишете на изображението като запазване. Малко бъркано чета. Ако съм го бъркал още един път, съжалявам за това. И тук, каквото си искате пишете, аз си напиша Камаро. Цъкате с Enter или там долу запиши където пише. Цъкате там долу, за да ви се свали картинката, това не ви трябва, ако се не осмица. Ето ми е снимката. Цъкате с десен бутон на нея и задаване като изображение. И ето, малко размазан, но така както и да е. И това беше от мен, само да си изтрия нещата от кошчето. Даже че само тази версия не ми работи. Така, казах, това беше от мен. Надявам се клипът да ви е бил интересен и забавен. И чао!